Представяме ви имот на много комуникативно място, булевар Сливница 188. 2 минути до тролей девятка, на 14 минути пешеходно разстояние от Московска. Помещенията са големи, просторни, светли, южно изложение. Отоплението е на климатици ток, тец няма. Ползва се като офис, може да се закупи с наемател. По статут е апартамент. Това трябва да е дневна с кухненски бокс. Това помещение е 40 квадратни метра. Гледа към вътрешен двор, не към шумния булевар Сливница. Има тераса към спалня, към дневната няма. Стара човека фирма. Ма викам верно да ти кажа.